Левски поведе в 8-та минута с гол на Стивън Петков, който днес бе най-добрият на терена. Седмицата на Левски отвои предината за сините след половин час игра. Кристофор Димитров се отчете с две попадения, едното от които от Дуспа. В края на първата част домакините останаха с човек по-малко, след като Емил Ботев бе изгонен.